Това съм аз, но обаче не си снимам лицето. Днеска каналът IDBG Edit навършва 1 година. Да, заснела съм го на 3 септември. Разбира се, 3 септември е рождения ден на IDBG Edit. И най-скоро канала да живее много години, да се бере 1 милиард показвания, да има златен бутон и така нататък. Но обаче това съм аз, но обаче без лицето. Но това е същата ми коса, това ми е роклята, това ми е кръстчето и така нататък. Днеска канал ми навършва 1 година и 3 септември е рождения ден на канала на IDBG Edit. И изцяло 1 година и ви направя игривнички за IDBG Edit, което е за ваша поръчка и разбира се, може да го дарявам на един уличен магазин, което е на улицата и всички хора ще го вземат. И това е. Това беше всичко от нас. Благодаря ви, че се абонирахте за IDBG Edit и честит